Сега ще видите разказ на един баща, който е имал всичко. За 7 години обаче той погребва сина си и дъщеря си. Става дума за Павел Найденов, бащата на Илия Павлов. Години наред мултигруп беше държава в държавата, а Илия Павлов беше сочен като най-богатия българин. Убит е през 2003 година, а престъплението не е разкрито вече 13 години. През 2010 година сестра му Славка също е убита в Съединените щати. Тази седмица Павел Найденов навърши 80 години, само с приятелите си. Внуците са му по целия свят, но никой не дойде да го почете. Може би ще се изненадате, но прокобата и смъртта са свързани с фамилията още преди Павел Найденов да бъде роден. Неговият баща, дядото на Илия Павлов, е бил съден за убийството на полицай по царско време. Той е дошъл да го арестува заради друго убийство – на циганин конекрадец. И всичко това, докато дядото на митичния Илия Павлов е бил още дете на 13-14 години. Ето разказът на поколението на милионерите, родени на село, израсли по време на комунизма и превърнали се след това в най-крупните бизнесмени на страната. Разказ за българския преход. Когато цар Борис е посещавал нашето село, в него е имало гюме. Долни Богров. Долни Богров. Цара е ходил не като цар там, а като ловец с още двама-трима. И са посещавали това блато там. В това блато са кацали постоянно рано пролета. Са кацали много патици и дивеч, който отседвал там. Те така е било, че птиците винаги имало некъде да спрат, да починат и продължават на юг, защото ние сме тук северна страна. Като направят лова и делят го на две там. Баща ми е бил тогава на 12 години, той е бил малолетен. Имам един близък там сватва рода, който пък е бил много почтен, добър човек и гюмето е било негово. И като направят лова, делят на две. Обаче дед Васил казва не. Ние имаме тук какво да ядеме, имаме стока, имаме препитание добро. Вие в София малко сте по-зле. Взимайте всичко и го носете с вас. На мене не ми трябва нищо. И те, разбира се, подчиняват се на това, взимат, отиват си. Обаче, след около една година или може би по-малко, той има коне в двора си и цигани джамбази, които конекрадци влизат и му взимат най-хубавия кон. Обаче те усещат тая работа, забелязват, че влиза някой в двора, отвързва коня и го покарват да го вземат. Крадат го. Но той излиза там и баща ми е бил там, при него, с дървета там, с коса били, сбиват цигани и го убиват. Като убиват циганина, обаче станал скандал много, разчуло се там комши и други, а тогава във всеко село или в две села имало по един полицай. Полицая си е вършил своята работа тогава за опазване реда, нали така. Но като идва и се разправи, иска да ги арестува, сбиват се с полицая, убиват и полицая. И като го убиват и него, вече арест, ще се води дело, ще ги съдат и понеже и баща ми участва, колко участва в сбиването и в боя, не знам. А те колко човека са били? Ами, вече отиват да ги арестуват. Не, колко човека са убили полицая? Дедо Васили и баща ми убиват полицая. Обаче идат да ги арестуват и ги арестуват и ги закарат в ареста. Като всеки, сина има адвокат, защита и се борят за освобождаването и за уневиняването за случая, че това е скандал било, който те не са го направили нарочно, поради избиването удрят полицая по главата с него дърво и умира човека. И готви се за присъда на смърт за събитието, което е станало. Но
адвокатите и селените там от община, от тия, знаят за случая с посещението на цара и се обръщат до него с писмо. Описват случая, как е станало. Цара чете писмото, това е молба до него, чете го и резолира. Не допускам хората да са виновни, а е предизвикано нещастие, за което те нямат кой знае каква вина. Баща ви на колко години е бил? На 13-14? На 13 май. Баща ми го осъждат 12 години затвор, а дедо Васил на смърт. Обаче като отива това писмо при царя, царя ги уневинява и не приема присъдата, не потвърждава тази присъда и се стига до там, че ги помилват. Помилват баща ми, помилват и дедо Васил и дедо Васил заживя до 50-те години даже и повече, 60-те години си доживя човека и така те оправдава, отървават се от голямата присъда. Постъпих, като завърших основно образование, записах се в един техникум. Това тогава се казваше не техникум, а Чирашко училище, в което училище имаше различни специалности. Готвачи, сервитьори, плетачи, шивачи, техници. И тогава, това, което тогава още са го правили, че е имало нужда от подготовка на млади хора да участват в народното стопанство по специалност. Това коя година става? Ами това става, може би, около 30-та година, 31-а, 2-а там. Така, и вие кое си избрахте от тази спортеза? А когато аз съм завършил около 51-а година, и 52-а или 3-та постъпих в техникума и бех в паралелка готвачи. Тега. Но похвално е тогава това, че и готвачи, подготовка за готвачи, подготовка за техници, и то не техници, ами специализирани техници, които да работят в ресторантьорството, в хотелиерството, и тогава има хотели, да са запознати с обзавеждането на тези, така да се каже, кухни, хотели, да са наясно какво правят те. И тогава имало и имаше, че всяка година по 2 месеца ходехме на практика. Аз съм бил на практика примерно в ресторант България. Други са били също по такива заведения, само че са се занимавали с обслужването на техническия. В Раскар сте били в хотел България. А обаче първото ви работно място извън практиката, къде беше? Първото ми работно място извън практиката беше в едно предприятие, което обслужваше военните. Казваше се Спецторг. И то обслужваше само столовете и ресторантите, които тогава така бяха разпределени към военните. И сте били готвач? И съм бил в кухнята готвач. Аз съм бил дете тогава, ама така или иначе, това ми е било работата. Колко получавахте първата ви заплата, колко беше? Спомняте ли се? Абе, мисля, че около 20 лева ми беше надницата. 20 лева надница? Надница едно на друго, като ги сметнеш там за 23 дни, към 4-500 лева. Това много? Еми там плащаха. Кои години става? Плащаха добре, ама и живота беше скъп там. Нещата също имат да преживяваш в столицата. Не са чак толкова много, но живееш се добре. Гладен няма да ходиш. Меко казвам. Да. Тогава имаше заплати по 100 лева, колкото е имало. Ами, заплати по 100 лева. По-късно, малко по-късно вече, заплатите беха на общите работници 120-130 лева. И после от кухнята, как израстахте? Ами от кухнята аз започнах и да спортувам тогава. И това бях тогава просто обитател и привърженик на
СДНА. И като такъв стола, в който работех тогава, беше на 6 септември 23. И съм се справил добре, разбира се. Уважаван съм, търсил съм, бил съм благоразположен и хората били благоразположени към мен. А кой ви запали по спорта? Или сам реших? Е, аз, ето, това съм аз. На 57 кг тогава започнах да тренирам борба и се представях добре. Храната ми беше силна. Добре се чувствах и започнах да тренирам. Тренирам и станах армейски шампион на 57 кг. На колко години бяхте, когато станахте шампион? Ами сигурно на 18. На 18? Да. Съвсем млад. А кога се ожените? Ожених се 58 година. На колко години бяхте? На 23. На 23. И как спечелихте жена си? Дълго ли я ухажвате? Ами аз като младеж тогава, добре прият от обществото и хората, с които работя. Ма си хас 400 лева заплата шампион, как да не? Възложиха ми да отворя едно младежко заведение, което младежко заведение работехме само младежи. Даже тогава имаше хора от службите, а не от службите, само ми от управата на предприятието, което работехме. Абе, Павлочо, а там само млади хора ли ще ходят? Викам, няма млади, бе, ще работят млади хора, ще обслужат всички гости, които дойдат. И там имахме 7-8 души персонал, аз бях управител. И там се запознах с жена ми. И една година ли общувахме и се ожених. Ма бяхте ли романтичен? Подарявахте ли цветя, водихте ли на кино, на театър? Не. Или водихте само на борба, на състезание? Не, аз добре бях обучен в това отношение и съм правил всичко, което трябва от мен. Естествено, това е дало възможност и на хората да се отнасят, както аз се отнасям към тях. И с жена ми харесах я. Хареса ме и тя. Женихме се. И съм подарявал, разбира се, и цветя, и уважение. И всичко е било наред. Мой приятел ми даде една стая и една кухня. Тесничко е било. За младо семейство с дете. За нас беше строг добре. Строг родител ли бяхте? Не. Не съм искал да бъда строг, защото имах някакви убеждения, не крайно леви, но убеждения, че за да получиш добро, трябва да се отнасяш добре с хората. Аз ги обичах и те ме обичаха. То и това не зависи дали си ляв или десен, дали си човек и добър човек. От литературата, от приказки, от ситуации не исках да бъда чорбаджия и зедник. Исках да бъда добро момче, добър човек. Обаче пък тук има един лав, че добрият шеф не е добър менеджер. Строг, но справедлив. Това не беше ли един от основните уроци? Разбира се, че трябва да бъдеш и строг, защото имаш служебни задължения, имаш, тогава имаше планове, да ги изпълниш плана, да има добри финансови резултати, да получаваме заплати. Иначе ако ние не работехме както трябва, не можеш да си заработим и заплатите. И тъй като сте били свързан винаги с заведения, с обслужване на много хора, Държавна сигурност, колко пъти са искали от вас информация? В смисъл, сигурно често. Точно по това време се известно, че органите си имаха свое присъствие навсекъде и той имаше човек от Държавна сигурност, който обслужва не само мен, обслужва група заведения и постоянно се интересува човека. Даже аз имах един случай, бехме назначили един човек, който е бил в имаше един Коч Стоянов генерал, който гонеше, преследвали партизаните. В тази бригада, която е водил Коч Стоянов, този човек, който аз го назначих на работа, беше ковач там, подковава конете.
селски човек, подковава конете, кой е получавал там, разбира се, че е получавал възнаграждение. Той ми нареди, тъй като му знае досието, ми нареди да го освобода, да го уволним. Аз не се съгласих с него, остро се противопоставих и казвам, добре, ако се наложи и се променят нещата некога, всички, които са били на работа, служители, трябва ли да бъдат уволнени, да се създава напрежение? Викам, няма да го освобода. Ама ти знаеш с кого говориш? Викам, знам с кого говоря, но аз познавам човека и той не заслужава да бъде без работа. Тъй като той е бил ковач, подковавал е конете. Не се е занимавал с нищо друго. И трябва да работи сега, защото се създава... Имаше и напрежение тогава. Имаше хора унижени, уволнявани от тук, от там. Аз го спасих него и последствия за мене нямаше. Остана човека, държиме да си работиме и така. Заминах за чужбина. Работех в Министерството на външните работи и работех в посолството на Монголия. Там се занимавах в едно посолство като си, занимавах с посрещане на гости, изпращане на гости, мероприятия постоянно, търговски сделки се правят, всичко се прави при нас там в посолството. Колко време останахте в Монголия? Там стоях около година и половина. И след това дойде Мирчо Спасов на гости в посолството. Те бяха една делегация с Гриша Филипов и още хора от правителството при Жюдежин Цеденбал, който е министър-председател на Монголия. Обаче бай Мирчо не отиде на това мероприятие. Стоя при мен из посолството. Ходиме по разни места, гледаме, разглеждаме Монголия и тогава с него за около 2 месеца заминахме за Южна Корея. За Корея. За Южна Корея? Да, за... Минали сте идеологическата граница? Минали сме, но... Ма нещо на шпионаж ли сте ходили в Южна Корея? Не. Или просто тогава... искахте да видите как се живее свободно? Не, имаше тогава почтата, дипломатическата почта се носеше от хора, служители на Министерството на външните работи. И имаше почта донесена от България с тази делегация и трябваше да се занесе на ръка в Южна Корея. И там стояхме около един месец и нещо. С Мирчо Спасов? Да. И се върнахме обратно в Монголия. Бе, един месец да носите само поща. Хубаво сте се изкарали един месец. Ами той има повече приятели от мен там. Хора, които го знаят и не го пускат да се върнеме. И пак се върнахме в Монголия. А не се ли замислихте малко да останете в капиталистическия свят? Не, ние сме родолюбци. Аз никога тия работи няма да допусна да бъда на друго място, освен в България. И като се върнахме, той си замина, изпратихме го. Сина ми взе да се жени, беше на 21-22 години. Залюбил се беше с едно момиче тенисистка, която в ЦДНА, пък Илия беше офицер от ЦДНА. Вече това не е ли дъщерята на генерала? На бай Петър, да. Чергиланов. На Петър Чергиланов. И трябваше да правим сватба и аз поснах един рапорт до министерството и отзоваха ме, върнах се и направихме сватбата. И като направихме сватбата, аз си останах в България. Следващата седмица ще видите продължението на разговора за отношенията на Илия Павлов с братята Васил и Георги Илиеви от ВИС и Красимир Маринов Маргина и Румен Николов Пашата от СИК. Сега продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива. В предаването ще видите. Терорът на вълците единаци. Има ли спасение? Говори бившият разузнавач Славчо Велков.